Какво ще стане, ако всъщност ние решим, когато всички чакат инфлация, в повечето случаи не идва, и какво ако Кати е права, погледнато дългосрочно? Да го проиграем. Каза Денислав Стойков, брат, ма, реалността не е такава. Не е нужно да го разиграваме, защото просто реалността не е такава и тя е очевидна. Обикновено хората, нали, имат две мнения по въпроса за неща, които не са сигурни. В момента сме на 100% сигурни, че има инфлация. На 100% сигурно. Един приятел наскоро си купи жилище на зелено. Оф, ще объркам цифрите, ама беше нещо от рода на 800 евро на квадрат. И в момента цените са 1000 евро на квадрат, примерно. Във втората сграда се строи. Разбираш? Мисля, че това, като искам да кажа, че на всичко се вдига цената. И сега идва следния въпрос. За в бъдеще, дали ще продължи да се вдигат така цените? Защото в момента се замръзат цените, където са днес, и спре, кога инфлацията спира. И вече наистина ще е транзистор, само временна. Първо, те вече официално си казват, че очакват инфлацията да продължи още 2-3 години. Първо, когато част следващите 2-3 години, пак цените се вдигат с по 10-20% на година. Да не говорим за ток, за не знам с какво един мим видях е такъв, че покрай целия тоя парад, не как се казва, покрай целия тоя театър покрай заразата и забраните и маските и локдауните и не знам си какво и така нататък, ни накараха да забравим, че ни вдигнаха тока, брат. Просто забравихме. Никой не се оплака от дигането на тока. Що? Щото имам по-голям проблем. Не мога отива в моя без да вакцинирам. Та... Просто Кати е в грешка. Няма какво да го разиграм. Ще спра да се вдигат цените. Скептичен съм. Просто съм скептичен. Напротив. Всичкото това принтиране все още, точно поради това, което тя казва, ниска велости, ниско движение на парите. Точно заради това имаш ей толкова голям проблем, който поради бавното движение изглежда на толкова голям проблем. И последните 10 години проблемът толкова голям се разрасна още повече, нали? Обаче поради ниското движение, то толкова се превърна в толкова голям. Толкова голяма инфлация идва, виждаме в момента. Но това, което ще стане, дори да спра да принтират пари днеска, като се раздвижат парите, които до момента са напечатани, бе да печаташ нови, ти пак проблемът ще се увеличи ужасно много. Даже и днеска да спрат, но те няма и да спрат. Така че не, съжалявам. Не мога, звучи ми абсурдно да мисля сценарий, в който не няма да има инфлация. Защото е невъзможно.